Здравейте хора, сега ще играем на една от най-популярните игри в Roblox, а именно Still a Brainrot. Тя е най-известната игра за сега. Сега почваме и да я играем. Glorbo frutto Какво снимам? Снимам. Съжалявам хора, но това беше сестра ми. Тя е на 18 години. Аз имам тези любимите пицаните, защото съм минал нивото, сега ще покажа. Имаме втори етаж. Ето, може да видите, тук през прозореца имаме и втори етаж. Затова имам любимите пицаните, защото нямах пари. И си викам да изкарам от нещо малко пари. Си купих просто те. Ето тук имам лирали и всякакви такива. Мисля да открадна Brainrot, обаче аз съм крадел много пъти и ми се е падал всякакви такива бомбандиро, крокодило и такива силни. Обаче хора ми трябват Brainrot, обаче много рядко излизат. Така че трябва да и крада Brainrot, които ми трябват. Това го пропуснете. И ми трябват Brainrot-ите. Това видео сигурно ще е към 10 минути, защото после имам малко работа, която трябва да свърша. И също сега изпратих едно видео, гледайте го. Там разказвам за миналото видео, което ви казах, моля ви, трябва ми абонати. Където изпратих това видео, разказвам за миналото видео. Гледайте го в канала. Сега хора трябва да си купя това, защото е много добро. Аз мисля, че е добро, защото мой буквално се поскачаш. Хем вървиш бързо, хем поскачаш. И много забавно. На мен ми харесва. Никой няма да ми открадне новинното пицани. Мисля да ги продам. Да изкарам пари и да купа някой по-добър. А не тези слабите. Ти ми вещите, какво ни е пратил. Здрасти. Trulimero Trulicino. What the fuck? Tartaragno. Тио, сериозно ли? Това хорото... Хора, искам да съм сам. Понякога си мисля, че искам да съм сам. Някога си мисля, че искам да съм сам, защото буквално никой тогава не ти краде Brainrot-ите. Ой, тези процент. Що за се... Cappuccino assassino. Хора, пишете долу в коментарите кой ви е любимия Brainrot като стана. Като каза и то забравих вече. Не, наистина, напишете кой ви е любимия Brainrot. На мене, не знам, всичките са ми любими.
Аз сам не харесвам по-слабите, но като нобини пецанини. Хора, много ги мразят. Буквално тахта. Bambini crostini. Това буквално не е. Bambini crostini. Те сигурно са си купили ония хак. Където в този хак. И също пишете кой ви е любимия ютубър. От сега ще позная естествено, че е Анди Студио. Те са най-известните в цяла България. Даже моя приятелка се срещала с тях. Много пъти с тях, защото моя приятелка буквално е роднина с Анди Студио. И аз от нея един път, като бях аз на гости и Анди Студио, като и бяха, и се срещнах с Анди Студио. Даже имам снимка. Хора, що ме пиеш, бе? Това и на мен не е любим Анди Студио. И даже като стана въпрос, си помислиш, че той си е купил те хакове като Анди. Където Анди използваш те хакове да влезеш в Фарест. Някакви такива. Вече ги забравих. Също хора, напишете кой ви е любимия ютубър под това видео. Също напишете. На кой месец е любим. Какво напишете? И аз ще призная. Даже ще мога да ви го кажа направо. Моя рожден ден. Моят рожден ден е на 26 марта. Аз съм ден 2017. Това хора е много добро. Също ето хора, това буквално тъпре не видим. Мога където искам да ходя да края да бренират без те ма виждат. Се той не ме вижда, естествено. Що те зля, майко родина? Защо правиш хората слепи? Сега хора ще му разгледам. Скрие са. Чуть-чуть. Хора, той не ме забеляза. Хора. Чудеса. Той видя, че не е сам. Май видя. Как се закрива. Ето е много хубави. Само един съм хубави. Добре, двама. Три тя не са брои. Щото ми го открадна. Кученорката е трета. Той я открадна. Така че... Кой ще открадна? Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo, schipiliadiro. Хора, как става това нещо? Моля ви, обясняйте ми. Да ме кара да танцувам като някакъв паляч. Не бе, нещо. Tracodu cotulu della peladus. Ти буквално крадеш нещо и той е братя. Няма да го крадеш. Chimpanzini bananini. Айде, шибнем един токат. Хора, за съжаление, това видео е свършва. За съжаление. Както видяхте, хора, нищо не откраднах. Не откраднах, защото съм слаб. Ама преди бях много добър. И крадях всичко, но мисля вече да е да свършим видеото. И да запомнете, напишете кое ви е любимия ютубър, само това. Другото може да не го пишете.
Само кой ви е любимият ютубър и също искам да напишете кой предмет в училище ви е добър. Любим. На мен е математика, защото там пишеш числа, а пък в българския трябва да пишеш букви, те са по-трудни. И затова аз харесвам повече математика. Но мисля това видео да приключва. Айде, чао и до нови срещи!